И какво става, хора? Аз съм Матък Звук и добре дошли в поредното видео в моя канал. И хора, здравейте и добре дошли на дълго очаквания влог от Aniventure Comic Con 2026. Този беше още повод от миналата година, като бях с М200 Хайдер Анжел, по-точно бяхме на Оштура Реалти, както виждате. Даже трябваше да снимам слинш, който беше на Оштура, така че направите видеото, надявам се много да ви хареса. Но преди това само да ви напомня да се абонирате за канал с камбанката и да лайкнете клипчето, за да продължавам да правя такива готини видеа. Нека не ви бавя повече, нека започваме. Тъмън се събудих и реших така да отида на Комикон, защото имам 3 билета. И сега ще пусна една анкета във Viber групата, в която можете да влезете от описанието или от пиннатия коментар. Според вас с кой ще отидем, аз няма да ви казвам. Сега ще разберете след малко, така че аз изяждам закуската, между другото ето я. Приготвил съм си раницата и тръгваме. Айде, че в 11:30 откриваме, то сега е 10. Айде, потегляме. Те хора, вече сме на Комикона. Сега ще ви покажа с кой сме. И идеята ни е, като срещаме ютубери, примерно Крис Бой, може Антилопата и Линшо, защото видяхме. За моя жалост, моя приятел, с който съм дошъл от анкетата, която направих, той иска да снимам с Линшо, за да ме дразни. И ще е много смешно аз да снимам с Линшо и Антилопата. Преди малко се снимахме с Бургер Данчо, ето сега ще видите. И сега ще ви покажа с кой сме на Комикона. Дам микрофона и... Здравейте, аз съм Анжел. А сега нека ви да познаете как е ви. Да. Добре, значи вчера ми хрумна една идея да минаваме през Кристофър Лайтмай и да му пускаме Дубис Гуд Генук. Да пускаме Дубис Гуд Генук. Добре. И ще я даме на ютубери да отварят. Да отваряме стикери от световното. Ютубър ли си? Пък сега. Той. Добре, сега ще играем, ако знаете, има една игра Rocket League, обаче ще играем с роботи, които ние управляваме и може да спечелим футболна топка от световното. И между другото, ние разбрахме срещу кой ще играем срещу Ейтия. Тези двамата. Казвайте нещо. Никола съм, аз приятно е. Аз съм Мартин и на мен ми е приятно. И сега ще играем срещу тях и ни пуснете да вземем топка. Няма да ви пуснем, ще победим, нали знаете? Да. Ще видите. Да, ще видиш. Ти знаеш ли колко часа имам на Rocket League, бе? Биеме ги. Биеме ги, луди. Искам банката. Топец. Та хора, сега почваме след малко да играем Rocket League. И сега пуснахме една анкета в Viber групата, какво да ядем. И вие ще изберете какво да ядем. Айде, направите. Мати назад. Назад. Айде, долу, карта бок. Чили карта бок. Ажи, избутай. Го. Айде, Мати. Го. Не. Сега, това беше най-корумпирания матч, защото те дори не докосиха топката при гола. Го. То се е видяло дори там, като снимаха и се видя, че нямаше такъв докос топката. И даваха гол. Това не е гол за мен. И затова трябваше да дадат гола за нас. Те са нечестни. Така, ние си взехме ядене и ето Анжел яде, ето го и моя чака. И някакви безплатни нудли си взехме. Абе, Анджи, какво ще ядеме? Безплатни нудли. От тази страна има хора. Значи, Анджи, дай оценка такъв да е. 7. Защо? Цяло и 5. Ами не е много топъл.
Аха, добре. С кой ще гаврим? Дени антилопата и гаджето и Линшо. Мулиншо, не ми. Добре, сега отиваме, те са на някакъв тъп щанд и правят някакви фен срещи с някакви малки зомбирали хора и да. Ето сега отиваме. 10 minutes later. Ще правим ли го? Да, правим. С Елиншо да снимаме. Тя Порето е там. искам, Анжел иска. Да, искам. Не искам да снимам с Да теб. издразнем. Добре, айде. Айде за гибел. Супер. Разбира се. Мерси много. Хора, сега ще даваме на Shadowhex да отваря пакетче от FIFA световното. Добре. Може само да показваме. Си отваряли ли си някакви такива? Дай му микрофона на него. Да, ето ти. Чакай само да ги взема всичките. Така, дръж. Мерси. Ето микрофона. Ми малко трудно ще ги дръж ми го така лача. дай ти го дадеш. Бургера! Екватори. Японец, Ким, Да. отбора на Австрия, Да. Англия, Англия, това е добро. Имаш и бразилец. Уругвай през Маркиниус, 95-та. Маркиниус. Маркиниус. Много добре. Ми да, става. И това са. Вземи си ги с тебе. Благодаря ви много. Like and subscribe. Ето хора, сега аз взех One Piece Mystery Box, а пък Мат си взе Хари Потър и аз сега ще отворя моя. Взех ключ, понеже изглежда доста трудно за отваряне. Отваряме Mystery Box-а, обаче малко трудничко. Долу. Тук имаме химикалка на One Piece, значки и сега. Кой е голямото нещо, Анджи? Чаша на Лофи. Я виж това е яка, брат. Оригинална, бе. Да, тя е оригинал. Виж. Не е менте. 20 евро според теб. За 20 евро. Да. Доста е добро, брат. Тази чаша ще я ползвам. Браво. А сега е време за моя мистери бокс. Да. Така хора, сега е време за моя мистери бокс. Отваряме. Аз нямам ключове като Анжел. Ще ми е малко по-трудно да ги отворя. Само готините ми ключове. Цяло и аз имам, но не съм си ги взел. Така нека видим на 3, 1. Даже и аз няма да ги гледам. Първоначално. Омага! Стикера на Хари Потър на Грифиндор. Омага значки. И аз имам значки. Да. Матчинг. И чашка, която... на Грифиндор! Омага! Хора, тази чаша е 10 от 10. Направо уникално. След като отидохме да гледаме кетч шоу на Renegade, по случайност видяхме един от най-добрите кетчисти, без никой да разбере. Това беше един легендарен момент. Видео. Та като го видяхме и му казахме, че любимът ни кетчист, както и ютубър е Коби и той. И той реши да направи ето това. Няма ми дигне. Може ми дигне. Той живее пред нощта повече. Айде, Волк. Сега спи. Да му запишем едно клипче тогава. да го измислим обаче. Коби, само Сити, големи фенове сме. Не Сити, ама с този германски екип. Коби, тук се видях с едни момчета, иска да ти кажат нещо. Коби, големи фенове сме.
Та след тази щура среща с шахматиста отидохме да купим някакви японски сладки, тъй като Анжел, както винаги, му се ядеше нещо и защото вие ни бяхте предизвикали да ядем и отиваме да похарчим малко парички. Така, хора, сега Анжел си взе bubble tea и сега ще си даде неговата оценка. 10. А то с какво е? Оригиналното. С черни топчета. Аз и си бачка с модли, както и аз. Това е специален трик на Анжел. Така, защото от Viber групата избрахте сладки неща да ядем. И Анжел сега ще си купи. Еврин, какво? Не знам какво продате, брат. Аз взема на какво. Това обаче е Жълто. Не. Защо тук никой не говори български? Китайци. Китайци. Чакай. Ма ние горите. Готови хора, готови. Давай, мати, снимаш ли ме? Към мене. Към мене. Как е японската анкетка? Много хубава. Колко пари струваше? 100 евро. Ужас. Чат, казваме чао на Комикон. Анджи. Чао. Не знам дали утре ще да... Чао, чао, Комикон. Това беше краят на тази годишният Anniversary Комикон, хора. Надявам се клипчето да ви е харесал. Ако е така, чуйте какво Shadow Hex ще ви каже. Like and subscribe.